Днес ще ви представим в нашия YouTube канал една лозарска ножица с акумулаторни батерии на Hilda. – 48 волта. Работи все много лесно. Има бутон откъдето се пуска, откъдето се изгася. В момента е пусната. Може да се направи на два входа, т.е. с задържане на бутона. Сега прави малкия кръг. Пак с задържане на бутона. Отваря големия кръг. Има място за гресиране. Тази в средата съчмичка малката, която е жълтата. Но там се прави профилактика един път годината. Лека, удобна. Има втора батерия. Зарядно. Ключове към нея. Работи се лесно. Става и дори за жени. С задържане на продължително на бутона се чува сигнала, където може да се заключи. Това е на Hilda 48 волтова литио-ионна батерия.